Към млякото се сипва 250 мл. Вода. Двата вида брашно се смесват с маята, слънчогледовите и ленените семена, овесените ядки и солта. Течните съставки се наливат към сухите и се разбърква, за да се получи лепкава смес. Изсипва се във форма тарин, застлана с хартия за печене и се слага в студена фурна. Фурната се включва на 110 градуса и хляба се пече 30 минути. След това градусите се увеличават на 180 и се пече още 1 час.